Здравейте! Днес с усилване на вятъра през страната преминава слабо изразен студен атмосферен фронт. Повече облаци и условия за кратки валежи от сняг ще има в Източна България, но без да се трупа нова снежна покривка. Над западните райони е предимно слънчево. Духа студен вятър и максималните стойности отново ще са зимни. Най-топло до плюс 4-5 градуса ще е в района на Пловдив, както и в Сандански, а на северо-исток и във високите западни полета стойностите ще останат отрицателни. Затова в 13 области от тази част на страната е в сила жълт код за опасно студено време, съчетано и с мразовит вятър. В планините ще има и облаци и слънчеви часове. Кратки снеговалежи се очакват в Стара планина, а при вечер е възможно да превали в източните части на Родопите. През целия ден ще се усеща и мразовит северо-западен вятър, който бързо понижава температурите. Така след обед по ски пистите очакваме до минус 5-6 градуса, а снежната покривка достига до около метър. В събота облаците ще намалеят до слънчево, но ще остане студено и ветровито. В неделя ще е слънчево и спокойно. Сутринта се очакват до минус 10 градуса, но през деня бързо ще се затопли. Понеделник и вторник очакваме за облачаване и кратки валежи от дъжд и от сняг. Показанията на термометрите ще се движат около и малко над нулата. В средата на седмицата ще има повече слънце и ще започне бързо затопляне. Такова ще е времето, още за него на Синоптик БГ. От мен хубав и усмихнат ден!